Това го снимаме след това, но моля да не забравите да погледнете тетрадките на пакта долу в описанието, защото има огромни намаления, има огромни бъндали и също така, ако искате тениски, моля кажете дали искате тениски. Хаштаг тениски за Хейзъл. Също така не забравяйте да погледнете Озон, линк долу в описанието и да. Започваме с видеото. Здравейте и добре дошли, ние сме отбор Завърти се! Илюминати! За днес имам много интересна идея за видео, а именно искам да разбера дали приятелят ми изневерява. И ще го разберем днес заедно с вас. Дами и господа! Моля? Мисля, че можем да приключим видеото тук. Си тук веднага! Гугълнала съм признаци, че приятелят ми... Аз не изневерявам, но тя ми изневерява. Глупости. Това можем да го потвърдим всички. Така, признаци, че приятелят ми изневерява. Отваряме първите Хикс сайта. Първият, който съм си харесала е... Dama.bg. Dama.bg. Защо този сайт? Любимият Имах толкова сайт... доверие на този сайт. Любимият... Всеки ден чета статии от този сайт. Това е любимият сайт на всяка дама. 8 знака, че ти изневерява. Чудите ли се дали гаджето ви изневерява? Да чу ли да го четеш цяло? Подготвили сме ви списък с знаци, за които да следите в случай, че имате подозрения за измяна. Да, имам подозрение за измяна. Много ти благодаря, че го спомена. Практиката показва, че често предебрекваме сигналите, дори очевидните такива. Избираме да живеем в заблуда, че всичко във връзката е наред. Анжело! Сега и тука! Става ми топло. Избираме Знаете да живеем... ли защо? Защото Хейзъл има най-горещия мърчин на гейм! Не, нямам, не да го казвам, защото си помисля, нямам още тениски, съжалявам, все още нямам тениски. Но защо го правим? Често си затваряме очите, просто защото не сме готови да приемем, че проблем има и трябва да се справим с него. Знак номер 1. Не понася кръшкачите, разпалено ги напада. Един от сигурните знаци, че нещо мръсно му се върти в главата, е когато изведнъж заема крайна позиция по темата за изневярата. Аз не съм заемал. Всъщност ти да си заемал в етапа на страна. Да? Аз си казвам да ме изневеря с надеждата, аз да мога да изневеря после. Да, това му е неговата надежда, реално. Но... Да, добре. Тук мисля, че преминаваш. Не мисля... Трябва да сложиш каунтър на моите точки. Да. Мисля, че ще съм 10 от 10. Кои Хелд точки бар можеш да ми сложиш. 8 сърчица ще ти сложа просто. Добре. Добре, първото го преминава. Първото е наистина е така. Густната съвест се обажда. От известно време сте заедно и спомените за малките жестове и изненади, които ти правеше в началото, вече избледняват. Не, маги заведохте в гората. Това е преди 2 години! Преди 2 години подарих и нещо. И този пръстен. Преди 4 години! Изведнъж обаче, без дори да си отваряла темата, нито да си показва с нещо, че си недоволна от отношението му, половинката ти започва да ти демонстрира любовта си по всевъзможни начини. Подари ми къпхед. Аз искам да се нервиш. Искам да я вгорча живота и тя го смята за подарък. Още в началото, баш на 3-я ми месец, той ми подари този пръстен. От тогава ми подарява неща само и единствено за рождени дни и за Коледа. Не е вярно. Вярно. Не е вярно. Вярно е. Хелд бара ми е фул. Хелд бара ти не е фул! Продължаваме нататък. Хелд бара ми е пълен. Не. Въпросът, който може да си зададеш е, защо наистина го прави? Стига си ги чела тия шитове, братле. Трета знак. Пуза ми се раздава. Аз не се раздавам, братле. Не ми харесва. Изкачат му на очаквани задачи. И това не е вярно. Напротив. Изведнъж ежедневният му работен график се променя. Плащат го... Маги, можеш да четеш, братле. Казах ти да не се излагаш. Ходи на командировки и трябва да замества онзи ужасен колега, който все е болен или е в отпуска. Не е вярно. Искам да ви кажа, че съм с гъвкав работен график и всеки да отивам да различно време на работа. Така. И затова се виждахме често. Обаче последните 3 седмици се виждаме поведнъж на седмица. Имам сесия. 3 сърца се махнаха. Къде 3? Ти си позволи да ме заплашиш, което махна сърце и половина. 3 сърца и половина се махнаха. Готов ли си за 4-та точка? Да. Променя навиците си.
Ама това е хубаво! Това е хубаво! Доскоро лежеше вечер пред телевизора с купа чипс в ръка, а онази тениска, която му подари миналата година, видимо, му бе умаляла. Реши да започнеш фитнес. Който не съм ходил 3 седмици. На който не е ходил 3 седмици, също, да. Буквално си плати фитнеса и не е ходил от 3 седмици. Съм плащал, имам от работата му за спорт. Между другото, рандом факт, неговия глас не се променя като му стиснете носа. Много е странно. В смисъл, моя се променя супер много, неговия не се променя изобщо. Кажи нещо. Нещо. Половинката ти започва честичко да споменава нечие женско име. Това... Да започна ли? Аз съм споменал женски име. Имаме също така унази от... Махам още едно сърце! Пак изневеряваш ли? Така, мога да продължа с имената. Дори няма споменавам всички останали. Обвинявате в изневяра. Roll the clip! Roll the clip! Roll the clip! Аз не изневерявам, но тя ми изневерява. Глупости. Това маха 2 сърца и половина. Ти остана изобщо с сърца, аз мисля, че си на минус в момента. Вече не те ревнува. Аз никога не съм я ревнувал. Той никога не ме е ревнувал, между другото. Това означава ли, че всъщност никога не ме е харесвал? Да. Трябваше за баса да тръг да сте. Здрави, дама БГ, че ми отворихте очите. Всеки ден. Intimno.rozali.com Розали? Розали. Подозрително потаяне. Много по-често говори по телефона и то на терасата или в другата стая. Аз не говоря по телефона. Не, напротив. Ние си говорим често по скайп с него. И преди, по скайп, когато някой му звънне, той не се заглушава. Сега обаче се заглушава, за да мога да не го чуя какво говори. Мисля, че това е още един минус. Маги се заглушава на всяко не. Заглушава се, когато си духа носа, братле. Как очаквате? Не искам да ми слушат как си духа носа. Заглушава се, когато киха. Не искам да ми слушат как киха. И аз какво се очаква да направя? Защо са ти такива очите? What the fuck? Минус 8. Шегова се. Аз не мога повече така. Махам си този мерчендайз. Не мога. Махаш се от клуба на илюминатите. Как се маха това? Любов. Размерът. Връзки. Тя и той! Съветите на доктор Ко. Днес ще говорим за изневерие. Най-лесният начин как да разбереш, че един мъж ти изневерява. Той започне да ти каже, че си дебела. Ти си дебела, Маги. Маги, ти си като плондир. Ти дебела, ти си грозна, ти си скучна, ти мислиш само за деца, ти не ми отделяш време. Маги, защо мислиш само за деца? Не мисля за деца, не искам деца. Сега си мислила за деца, аз съм млад. Ако той започне да ходи в фитнес, отслабва като луд, прави... Но ходиш на фитнес, нали? Въпреки, че имаш работа. Мисля, че оточтих вече да съм ходил от един месец. Да, вярно е така. Просто опитвам се по някакъв начин да го изкарвам. Ако той крие телефона, ако изведнъж се появява секретен код на телефона, ако непрекъснато нам се... Дайте ви на телефона. Аз нямам. Когато жена иска да бъде хваната, просто на нея вече е писна, тя иска да се ради с мъженци, тогава тя ще му позволи той да я хване. В противен случай няма шанс. Това означава ли, че ти ме изневеряваш? Аз никога няма да мога да разбера дали... Ти ще разбереш, когато аз реша, че ти е време да разбереш, Ажо. Искам вие да ми кажете в коментарите, мислите ли, че той ми изневерява или не. И също така предложения за други клипове. Отново съжалявам, че е толкова лошо качеството, понеже вече е вечер. И да. Как ти да е? Това е всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако така, моля, цъкнете лайк бутона. Кажете ми дали този тук но можете да купувате тетрадки, за да може тя да си купи осветление и да може да си повиши качеството на видеята с 10. И също така можете да посетите и сайта на Озон, отново в описанието. Лайк, subscribe, по следващия път. Чао!